Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи, добре дошли в Sky 8, нашия невероятен CTM мап. Добре дошли днес по зале слънце, когато слънцето залязва. Представете си. И имаме една инсталация, много, много така внимателно направена. Даже мисля тук леко да я упростя за нашите, приятели, зомбите. Ще се опитаме за пръв път. За пръв път ще се опитаме да си хванем зомби вилиджери. Имаме няколко бройки, действаме по живот. Тук са и двете билетов, реших, че едното биле изчезнал. Действаме по животинките, за да минам квестовете и аз се боря с своите опасения за тази карта, тъй като все повече и повече някои сметки започват да не ми излизат. И сега ще ви обясня какво точно се случва. Така, нека отидем при нашите приятели зомбита, които би трябвало вече да не изгарят от нощта, току-що събрах тези работи. И сега ще им отворя вратата с надеждата, че ще мога да ги отведа безопасно, въпреки че те много искат да се нахендрат на брадвата, Ще се опитам да ги отведа съвсем безопасно. Нито едно от тях не е взело предмет. Въпреки че има супер много предмети на земята. Падай тука. Така, добре. Така, заловихме ги, без абсолютно никакъв проблем. Но отново, не мисля, че някой от тези зомбите ни върши работа, просто поради факта, че нямат предмети в инвентара си. Сега ще ги тествам. И... Никакъв късмет, приятели, нямаме нито едно зомби. Тоест нито едно от тези две зомбита не ни върши работа. А тъй като нямам в момента ресурсите, нямам Potion of Weakness и нямам и Golden Apple, не мога да пробвам тези зомбите да ги превърна в наши верни вилиджери, с които да успеем да действаме по следващата част на мапа. Това е наистина голямо нещастие, че вилиджерите ни нямат инвентар. Мисля, че играем на Normal, което би обяснило защо вероятността да намерим точно такива вилиджери е по-малка. Но отново два вилиджери, поне един можеше да вземе нещо. Да останеш жив завинаги. Какво да се прави? Положението е тежко. Пичо, имам едни много сериозни опасения относно тази карта и нейното продължение. Като цяло изключително много се забавлявам с Sky 8. Гъбите не са пораснали. Изключително много се забавлявам с Sky 8 и картата ми харесва. Обаче ето виждате, в момента сме, мисля, че 17 епизод или нещо такова и картата се усеща по особен начин в момента. Буквално всяко от нещата, които правим, се прави ръчно и ако погледнете ачивментите, единствените, които ни остават, са ачивментите за храна, така че храна, дроповете от недъра, Water Source Block, така някакви допълнителни ачивменти и вилиджери. Храна и вилиджери. Храната можем да направим. Обаче това с вилиджерите много тегаво ми се струва, пичо. Наистина, много тегаво ми се струва. Не искам да ме разбирате, аз не съм човек, който се отказва. Обаче, когато имаме толкова много grind и се опитваме да го правим като интересна поредица, поредицата не се получава прекалено интересна и това е голямо мое опасение, защото аз изключително много искам тази поредица да е интересна и динамична за вас, нашите прекрасни зрители. Обаче от друга страна се притеснявам, че ако се проточи прекалено дълго, няма как да бъде такава. Няма как да успеем да направим интригуваща. Мисля, че тези са достатъчно. Разбира се, имаме зайчата, които трябва да станат бая, защото ни трябват за няколко ачивмента. Но като цяло, пичуй, работата е сериозна. И това откровено ме притеснява. Нека да видим обаче сега. Трябва ни Rabbit Stew, 16 Cooked Fish, 16 Cooked Rabbits, 32 Pork Chopa, 32 сготвен агнешко. Добре, мисля, че овцете можем да ги съберем в момента. Мисля, че може да съберем овцете и да съберем 30 и колко казаха 30... 32 сготвени, така ли беше? Направихме телешкото със сигурност, тъй като първи действахме кравите. 32 пчици. 32 парченца овче месо. Което не е безкрайно много. Едно. Две.
Може ли да сте малко по-дашни? Три? Да не ни дава винаги само по едно. До тук имаме 100% успеваемост с по едно. А ето тук ни даде повече. Значи просто даде ни три. Тоест имаме още 2, 4, 6, 8, 9. Имаме 9 бройки. 2, 4, 5. 9 бройки, 8 бройки. Което означава, че от тях може да съберем около 8, което не е достатъчно на този етап. Така че сме още далеко от мътъна, далеко сме от пилетата, тъй като ни трябват... Пилета не ни трябват, между другото. Сега погледнах. Не знам защо ги събирах, може би тук. Не, не ни трябват пилета, но откровено се опасявам, че... Че не ни стигат, че не ни излизат добре сметките, пича. Не ни излизат и тая карта ще се превърне в много повече турмоз, отколкото забава. Тъй като вие сами си давате сметка, че последно време правим абсолютно едно и също, в смисъл без изключение. Придваме животни, гледаме ги как растат, убиваме ги безкрупулно, действаме по фермите и това е абсолютно всичко. Като че ли цялото разнообразие в играта се изгуби, а от тук нататък, ако започнем да действаме с вилиджерите, те ще станат още по-гранди и това е сериозно мое опасение. Не искам картата да се превръща в един безкрайен гранд, който не е интересен за никого, най-вече за мен. И от така гледна точка се допитвам до вашето мнение. Какво смятате за тази поредица? Дали искате да я продължим, да я играем до края, което означава да правим вилиджери и всички тези неща, които сме правили многократно до... Които сме правили многократно до сега. Или бихте искали, примерно, да видите нова Skyblock поредица, да речем Modded Skyblock поредица с квестове. Това е нещо сега, което доста ми харесва, защото се уча да играя с модовете и разбирам как работят голяма част от основните модове. И затова си мисля, ако започнем една такава Modded Skyblock поредица, би ли представлявала тя интерес за вас? Като цяло това е въпроса ми в този епизод. Искате ли да видите Modded Skyblock поредица? Или чисто и просто искате да видите как довършваме тази до края? Защото откровено ние трябва да намерим... Нямаме... What? Моб Грифинг е изключен. Това ще обясни защо Снежният човек не ни даде сняг, между другото. Това звучи интересно, да. Това би обяснило защо Снежният човек не ни даде сняг. Въпреки че живя известно време. Значи няма проблем крейперите да гърмят. Тоест, можем да ги детонираме редовно. Я да го детонираме. Ха! Можем да детонираме крейпери. Това е интересно откритие. Погледни ме в очите. Погледни създателя си в очите си. Създателя си в очите си. Очите го погледни. Това създател. Но дори нямаме кофа. В смисъл, искам да погледнем набързо статистиките. Колко зомбита сме убили. И понеже нямаме неща като лутинг и така нататък, единственото нещо, което изкарваме от зомбита, буквално е Rotten Flesh. Погледнем статистиката за мобовете. 130 крипера, 200 скелета, 4 пайка. Между другото, направих това моб фарм с идеята да се раждат паяци, но не се родиха паяци. 157 зомбита. Ни е паднал един айранингът. Един гаст, 275 пигмена, 17 ендермена, 11 блейза. Магма кюб, 6 свича, 1 пик, 9 шипа. Крава, 5 чикена, 14 мушрума, 1 рабит. Мляп. Блоковете също са... Гледайте колко дърво сме направили. Колко сме използвали. Това са слабове. Това са включително тези. Недър слабовете. Там, определено положението е на грайнд. 43-ти левел сме, не можем да енчантваме. Дори не можем да си ускорим грайнда, разбирате ли? Това е въпросът. Буквално трябва да чакаме животните. Нямаме алтернатива. Трябва да чакаме гъбите, трябва да чакаме. А чакането не е забавно. Не смятате ли? Докато, мисля си, Modded Skyblock-а можем да автоматизираме всичко. Няма да бъде такъв грайнд. Ще имаме автоматични ферми за дървета и така нататък. Това е въпросът, с който ви оставам, пичуи. Искате ли това да бъде последния епизод на поредицата и да я оставим така, каквато е? Искате ли да я доиграем до края? Искате ли, например, да я докараме до един етап на завършеност по различен начин? Искате ли да започнем Modded Skyblock? Защото наистина имам чувството, че за толкова много епизоди тази поредичка помръзна и на мен, помръзна и на вас. Затова ви питам. Мисля по този начин да ви оставя. Да оставим животинките на мира за сега.
Защото за вас бях Преслав Ето Тритюнов, пичуй. И до скоро.